Не знам кой от вас е имал търпението да подреди пъзел. Особено ако този пъзел има около 1000 парченца, които си приличат толкова много и по форма, и по цвят, че изглежда почти невероятно да получите картината, която е на корицата на пъзела. Мога да ви покажа нещо подобно. Тепърво ми предстои това изпитание. Не знам дали ще се справя. Парченцата са само 1000. Само 1000. Има се все пак някаква техника. Започвате от ъгълчето, без да сте сигурни кое е точно лявото или дясното, или горното, или долното. Виждал съм несполучливи опити. Понякога започваме с голям ентусиазъм и в един момент се изморяваме или губим част от парченцата и пъзъл остава недовършен. И все пак удовлетворяващо е да видите цялата картина. И търпението, и опитите си заслужават. Много често нашия живот прилича на пъзъл. И докато сме живи, ние подреждаме час след час, опитваме се да разберем дали това е правилното място и в крайна сметка желанието ни да видим цялата картина. Но понякога това не ни се отдава. Бях самотна майка, разказва една млада дама, когато 2-годишният ми син дигна температура. 40 градуса. Звъних на няколко здравни заведения, навсякъде ми отказваха и обясняваха, че нямат необходимите условия, за да го приемат. Тогава се обадих на детска пулмологична болница, завих детето в одяло и тръгнах през преспите и виелиците сняг, защото не беше възможно да изкарам колата си. Не знам как намерих сили да стигна до там, но в момента, в който хлопнах вратата за себе си, пред мен се оказа, че стои моята майка. Едва сега разбрах, че тя ме е следвала по целия път. Едва сега разбрах, че не съм била сама. Във вятъра, в бурята, в виелицата, тя е била плътно до мен. И когато предавах детето на лекаря, тя ми прегърна и каза: не бой се. Въпреки усещането ми, че пороя ще ме затрупа, въпреки страха, че не знам посоката, въпреки че в моменти, когато детето преставаше да плаче и отихваше, се страхувах. Дали не е замъкнало завинаги, аз не знаех, че тя е до мен и че тя не се е отказала да ме следва. И когато я видях, разбрах откъде съм взела силата. Ако мога да попитам Бог: Боже, къде си, когато съм болен? Къде си, когато съм се затворил в моя дом и не си позволявам съвсем съзнателно да изляза, защото мога да причиня на някого страдание или болка? Къде си, когато имам толкова голяма нужда от теб? Аз вярвам, че Той ще ми отговори. Винаги съм бил там, където ти би искал да бъда, ако знаеше края от началото. Така мога да си обясня и думите на пророк Исаия, записани в 46-та глава от неговата книга. Слушайте ме, доме Яковов, и всички останали от Израилевия дом, който съм носил още от утробата и съм държал още от рождението, даже до старостта ви аз съм същия. И докато побелеете, аз ще ви нося. Аз ви направих и аз ще ви държа. Да, аз ще ви нося и ще ви избавя. Раждане, детство, зрялост и старост. Къде е бил Бог? Носихте, казва Той, и пак ще те нося в ръцете си. Понякога е трудно да го открием. Понякога е трудно да видим Бог в картината на живота си. Вероятно проблема не е в него. Той със сигурност е там. Може би все още не сме сгубили целия пъзел. Или сме поставили парченцата на погрешното място. А вероятно някои наши картини ще бъдат завършени едва тогава, когато се срещнем лично с автора на картината. Нека му се доверим. Той е там, където бихме искали, ако знаем края от началото.